Здравейте и добре дошли в Language Box BG, езиково училище онлайн. Днешният урок е посветен на един от най-често използваните глаголи в английския език, глаголът to be или глаголът съм. Ще се запознаем с формите, които има този глагол в сегашно време, както и как образуваме отрицателни и въпросителни изречения с този глагол. Глаголът to be или на български глаголът съм, има три форми със сегашно време. Ето е първата от тях, am, втората форма, are, и третата, is. Am, are и is. Нека погледнем по-подробно, коя от тези три форми използваме за всяко едно от местоименията. Забелязваме, че формата M се появява само за първо лице единствено число при местоимението I или аз. Втората форма is се появява при три местоимения he – той, she – тя и безличното местоимение it – то. Тоест за трето лице единствено число използваме формата is. За всички останали местоимения you, ти или вие, we, ние и they, те, използваме третата форма на глагола to be, която беше are. Нека ги произнесем заедно. I am, аз съм. You are, ти си. He is, той е. She is, тя е. It is.